Здравейте, аз съм Skydance BG и днеска започваме втори епизод. До мен е Алф и казвай нещо. Кажи нещо. Здрасти. Така, само да обясня накратко. В днешният епизод общо взето ще експлорваме тази савана, да видим дали има село, защото от новите версии на Minecraft Pocket Edition и на Minecraft 1.10 има във всеки байом има село и то е общо взето селото е едно и също като самия байом. И днес ще експлорваме саваната. Събрали сме нещата от тая дупка тук. Да покажеш на хората. Дето бяхме миналия епизод. Да, първи. И нека тръгваме. Аз мисля там да тръгвам. Да, нека натам. Тук има планина. Не видях. Не съм. Не Тук виждам. някъде да има. Може. Те са в равнините. Аз повечето да, и аз те съм ги намирал. What? Лава. Под подножието на планината. Къде лава е? Ето тук. Гората What почва the да fuck? гори. О. Това между другото Как може ли да... ставаш? Между другото това може да изгори много, защото има и трева и на чиста българска не искам да го казвам, не искам да казвам думата. Така. Човек. На къде? Да, ти ако искаш стой, аз ще обикалям. Нали да сме равностойни. Те къде гледа май няма. Тая савана беше много малка. Да, човек, малка. Да, малка е наистина. Чакай, че аз нямам храна, не съм гладен. Прекрасно е, дъжд заваля. Много яко. Красно. Прибий свинята. Чакай, ще си А, убия малко тук свини, че съм гладен. В Майнкрафт. че те тук оставам печка. Слагам и кол. Пичи храна. Нека да видим тази кокошка. Аз предлагам, ако не намерим сега село, друг епизод да направим някаква къща. Да, днес общо взето ще експлорваме. Ако искам да намерим село, защото от доста време играя Minecraft Pocket Edition, не съм намирал село доста отдавна. И също чух, брат, че има изоставени села. Така е. Да, гледах едно клипче. Не бе! Фак, аз мислех, че нищо не са. Боже. Такова има изоставени села, общо те са... Нямат просто врати, имат пажина и такъв камък, дето е с зелено малко. С зелено Да. малко. Да, това е. Да, Може да това е. Те от моите села. Получих achievement. Взимай печката и да Има ходим 21 някъде. кол. Охо. Да, като най-големия ретард паднах тук. Ха. Пак ли заваля, What? Чек, при мен изведнъж спря. Тук няма дъжд, тук не вали. А, да. Тук вали. Човек. Майнкрафт. То между другото и в реалния живот. Ето това е Майнкрафт. Ето това е. Не, то между другото и в реалния живот е възможно да стане. На мен се е случвало. И как по-точно? Ама... някакво... Прибирам се един път и, нали, вали дъжд. И стигам до едно място, нали, където съм и там ни вали. След това продължавам още малко напред, примерно. И там вали пък. И това беше супер странно. Айде да тръгваме, мечем, че загубих времето на хората. Ти трябва тук да го отрежа. Сигурно. Що ще го режа?
Ай сега тук 2 минути. Не умряхме. О, то май ще има буря. Май ще има възможност да се спавнат ние Но, скелетени. да. Такива коне. Ще ни... Че нямаме едно съдбо Разкатати. да си ги джиткаме. То май не стават. То май не става да са изобщо. Става ли? Не съм пробвал сега. Каквото и доставането място е. Чест си увеличи рендър дистанса. Той е заради че сядно се е пуснала мъгла заради че. Да, няма все пак не да виждам на по-далеч, защото... Ако не видим сел, нали, ако тук има, ще бъде много тъпо. Но там има крави. Ти ставаш гладен бе, човек. Не, между сега свърши ми хънгъра вече. Искаш а? Не, аз имам сурово спокойно. Се отровиш бе. О, Не се ягички. отрова. Може ли след някой друг епизод да си направим някаква ферма така за крави? Може Човек, да как се аз... прави кравите да спринтят? Да, е. Гей! Майкъл Джордан. Мохамед Салах. Бе. Гей. Бързиярствено. Да, бързиярствени 8 да чизля сега. Не сега точно, да е другата година, май. О, чувам скелет, между другото. Аз пак съм си намалил звука. А ето, пустинята не е била никак малка, тя си... Бая големичка обаче. Ай бе, има оцелета пътя кокошка. То всички тук са ги направили някакви Мохамед Салаховци. Тихо, че не е ни копирайтнат за тази дума. Той едва ли някой не знае. Да, може да спорим, да, пустиня между другото. За село. О, зайчета! Хм. Зайчи. Зайчинце, това бяло. Как са ги направили за биома им? Тук Ма, е много вероятно аз- да срещнем такова село, според мен. Аз къде никога не съм виждал заек в пустиня. Аз преди съм имал заек и той в пясък, като стъпиш и човек не може да вървят те геи, какво правят. Ня. Направо спринтят. Гледай ги двата правят коши. Ой. Айде, по-бързо. Айде, идвай да лягаме така. Слагай си там някъде леглото. За Ти тебе пак две зомбита, легло е. от новите. От новите ли? О, дай пребим. Не, че легна. После как виждам ти главата. Здравствуйте! Ела тук, бе. Само няма удреш пичага. Не. О, майко. Бе. Приятел Крипор. Ела тук. Кои са от новите, дето са в пустинята. Чупи си Къде ти леглото, то бе, си? чакай. Чупи си леглото. Чакай. Тук. What the fuck? Останах на сърце и помнах помощ. What the fuck, бе, ти от крипа ли беше, бе? Да, изведнъж. Знаеш какво стана? Нали, имаше някакъв крипър, погледнах в тази дупка, нямаше нищо и следващия момент то се появи. О, мага. Чипахме. От пак савана. What? Усещам как се връщаме обаче. И пък Не, ние се връщаме. Ама... Абе, Буст. Сорка е. не снимам усещам как се връщаме. Как ще се връщаме? Това е много
Байове, ако ти лайк като дупе, значи е чисто нов. Не, човек, ние май така направихме, заобиколихме и потръгнахме към пустинята. Иначе ще Много сме далеч пустиня. сме от... Много сме далеч от началото, е. Така. Ще падам с такива дупки, бе. Тук ме кол ще го взема. Аз ще му взема Все кола. още няма много фенове, ай сега. Ще ги правим. То сега колко минути стана този клип? Кое? Този Чакай, клип че колко? монитора гасна. 10 минути. Ай, още 5 минутки го спираме. То почти нищо не правим. Да. Дай да го направим по-дълъг, човек. Ма не, то имаме... Хубаво, както искаш. Тук е Няма тъмно да бъде. като в... Чи къде си, бе? Мани. Какъв някой пещера. Да, хел. Какви са тия планини от пясък, бе? Ти кът замъци. Къде, бе? Не, наистина. Ако ми виждаш, не има. Защото аз съм на 3 сърца. И съм много як. Човек, къде си, бе? Сега ми се загубим тук. Си от другата страна на планината. Сигурно. Аз Там тук пека където храна. бягаме, там съм. Ще умра. Заобиколи малко планината и ще ме видиш. Чакай, че нямам никаква храна. Добре, брат, къде си, бе? Да. Ето едната планина. What the fuck, човек? Какво е ти, бе? Ничка. Ама ти натам ме тръгна. Не, бе. Ето, те същи. И същи ляво. О, фак. Погледни наляво. Сега. Да ям нещо. Чакай, искам да го видя какво представлява той. Дали като чупя... Ла, човек, той е много яко. Ела да го видиш. Това май е нещо ново, човек. What the fuck? Това Това е мя на stone. лице. Виж, това мя на лице. Ела. Това е Sandstone, човек. Брат, ела, виж. Това мяза на лице. Да. The fuck? Това да не е... Как беше, бе? Излезе ми от ума. Сфинкса. Но малко по-разбит. Я искам да видя навътре какво има, човек. Ще има Stone. нещо. Нормално ти не гън ли си оцелял в пустиня? На новата версия не съм. И то нищо няма. Никой не е казал, че има нещо. Няма нищо. Мисля, че ще има Аз нещо вътре, нещо ново. Зачарована баяна Майнкрафт, зачарована. Къде си? Къде си? Загубих се. Нямам никаква храна. Мислиш ли, че аз имам? Тук стигнах пак в такъв нормален байом, където съм сега. Ма сега ще се върна си за... бягал, бе? Аз не бягам, аз експлорвам, нали? Това е целта в този епизод. Ама не снимаш Сега ти, аз снимам. А сега ще стоиш там, където си. На да две те бучета. намеря. На две бучета и половина. Аз съм на 3. Аз съм на Долата ми 3. пустинята. Чакай, какво ще се отъже? Ето, обърни се назад, бе. Не те виждам. Ето, ма, бе. Не, бе, назад обърни се, бе. Надясно погледни се. Да. Шш.
нещо интересно, човек. Нима ли виждаш? Виждам те, бе. Аре, ела, направил съм такова. Направил съм ти сигнал. Ще хубаво да направим едни лодки. Опа. Направил съм ти сигнал между другото. Ела да направя 2 лодки и тръгнем по тази река. Чакай, къде си ти, бе? Нали ти доши към мене, бе? Аз избягах от тебе. Що аз ти направих специален знак, бе? Как може, бе? Какъв Специален приятел си ти, бе? Ема не, бе. Обаче сега трябваше ли ти лопата? Да, трябва. Трябва ли? О, майко. Хайде, идвай Ти ли ще ги качвай. направиш? То, не знам за какво направих 2, но... Ей така, да има. What? Влад, как си бъгнал? Ай, качи се при мене. Хайде, давай напреди. Как си бъгна? То ти си същия. Не ми казай, че тук свършва. Не ми казай, че тук свършва. Не ми май тук свърши. Тук през планините минаваме. Аха. Аха. Май това беше края. Не е края. Come on! Аре, карай, каква книжка имаш ти, бе? Златна имам. Златна. Черен талон ти трябва на тебе. Да разширим пътя. На едно бучи половина съм. Ай, мръдни си колата, бе. Келеш. Тихо, бе. И това беше края на тази хубава планина. И река. Това беше мега яко да си направим лодки за... Помощ. Хайде, бе. Вземи ги. Аз си взех моята. Може да потрябват. Не, човек, И праткай. след пустошта сме някъде. Нямам никаква храна. Чакай, де отиди, бе. Преди За тебе секунди съм. беше пред мене. А тук реката продължава между другото. Ще знам как ще Но върнем минава там. през... Човек, наполовин Шумът. лучи съм. Те зайци нищо няма да дадат. Нела тук заел, моля те, обичай ме. Моля. Айде, свърши. Ела тук, бе, керемоз. Може да те вземам тебе. О, убих заека. О! Фак. Какво стана? Аре, падна ли храна от заека? Не. Хайде бе, да ти пикам на зайка, да ти пикам на виличките, да ти пикам. Хайде бе, не мога го оцеля. Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Човек, не ме би. О!